Ето го и тест 7b на цели изрази. Като първа задача отново ни питат от рационалните изрази кой е дробният. И в предходното видео си казахме, че е този, в който имаме променлива в знаменател. Тоест, това, че тук имаме сега дроб, обаче тази дроб има и хикс с нея, не означава нищо. Той на този хикс, ако му сложим кръченце 1, хикса остава в числител. И на другия хикс по същия начин. Тоест, те не падат долу в знаменателя. Тези хиксове, които едната втора се умножава с тях, реално остават горе в числител. Нищо, че тук има още една трета. Тя с нея, без нея казахме, че числото не се брои и не допринася за нашия дробен израз. В ГП точка отново виждам някаква дроб, обаче там имам действие между променлива и 3. Реално, тук отново моята променлива е в числител и не ми върши работа. Докато в Б под точка, което е верният отговор, променливата ни е в знаменателя. И само по себе си това е дроб с променлива долу в знаменателя. Мисля, че малко по-подробно обяснението стана, но схващате логиката. А във втора задача вече имам стойността на израза, като си замествам минус 1 втора, хикс минус 3,5. Наясно съм, че ако тук няма знак, значи знака е умножение между тези двете и ни казват в момента, че хикс е минус 1, затова си умножавам минус 1 с минус 1 втора. Минус 3,5, като с предимство ми е умножението. Вече си казахме, че минус по минус е плюс, т.е. имам плюс и 1 втора ще си го превърна, и вие вече знаете и можете, в 0,5. Минус 3,5, два различни знака, изваждам числата и пиша знака на по-голямото. Минус 3 е отговора във втора задача. В трета имам доста нелицеприятни дроби, но 7,25 ще се наложи да го превърна в десетична дроб. Затова започвам с делението, защото знам, че е притеснително за много от вас. 7 в 25 влиза 0 пъти. 0 по 25 е 0. 7 минус 0 е 7. 7 е прекалено мъничко да се раздели на 25, затова прибавям 0. Нулата иска за петайка. И сега 70 делено на 25 влиза 2 пъти, защото вече 3 става повече. Тук е 50, изваждам, имаме 200, добавям си нулата и 200 в 25 влиза 8 пъти. 8 по 5, 0 и 4 е 0, 8 по 2, 16, 17, 18, 19, 20. 200. Така, или още казано, скобичка 4,72 минус 0,28 делено на 15 четвърти. Обаче изпуснахме следното. Тук хикса си има минусче. И това минусче ето тук само по себе си, т.е. това става плюс. Имахме на хикса знак и пред него също имаше знак и минус плюс. Сега събираме ги, което отстрани в работно поле, ако ни е по-лесно. Става 10 на ум, 10 на ум, 5. Тоест 5 делено на 15 четвърти. А винаги делението е умножение по реципрочното и става 5 по 4 15. Съкращавам, тук става 1, тук става 3 или още отговора е 4 трети. Но понеже вие сте отличници, искам да знаете, че това е 4 делено на 3 1 с остатък 1 или още се записва 1,1 трета. Много има и в отговорите като 4 трети. Относно четвърта задача, за кои стойности на променливата изразът няма смисъл, в предходното видео си казахме, че не може да се дели на 0, забранено е в математиката. Затова отново искаме знаменателите да не са ни нули. Тоест хикс на втора трябва да е различно от 0 и y плюс 2 трябва да е различно от 0. Или още хикс няма да има смисъл, когато е равно на 0 и y когато е равно на минус 2, нашия израз няма да има смисъл и ще бъде забранено да съществува такъв израз. Това са нашите допустими стойности. Така, продължаваме с пета задача. Стойността на израза 2 пъти хикс по y на втора минус y на втора. Сега втората степен отново ми се отнася само за y, като ще заместя с минус 1 за хикс и минус 3 за y. Става 2 пъти по минус 1 по минус 3 цялото на втора минус 3 на втора. Затварям. И сега двойката се отнася за този минус и за това число. Тук имаме минус по минус, което прави
Не, бързаме. Втората степен тук се отнася за минуса, затова не бързам да си правя минус по минус, защото този минус няма да остане минус. Тоест, 2 по минус 1 ще си остане, обаче аз тук имам втора степен, която е изключително важна. Преди да направя действие умножение, аз трябва да извърша степенуването. Тоест, това става плюс и 3 на втора 9. И вече няма да е минус по бързата процедура. Ние имаме вече минус по плюс. Но така, ще продължим там след малко. Минус, тук става минус и това е втората степен се отнася за минуса, става плюс и 3 на втора е 9. Така, ето тук отново минус и плюс започваме отвътре навън. Минус по плюс, тук казахме, че е минус 9 по 2 18. Минуса, този минус си стои, а сега това в скобата остава минус 9. Тоест вече имам разкрити най-вътрешните скоби, остават най-външните. Става минус 18 плюс 9. Два различни знака, изваждаме числата и пишем знака на по-голямото. Минус 9. Това е нашия отговор на задачата. Сега и шеста. Имаме 20% от умножение 20 минус 1 втора от по 16. 20% е 20 стотни по 20. Нулата с нулата, нулата с нулата. Минус 1 втора по 16. 2 и 16 ще съкратя на 2. Тук става 1, тук става 8. Или още тук в първата част имаме 2 по 2, което е 4. Минус. И от втората имаме 1 по 8. Ето тук. Откъдето 4 няма знак, значи знака е плюс. Два различни знака изваждаме и взимаме знака на по-голямото. Отговор минус 4, което е Б. И продължавайки с седма задача, имаме условието, че ако хикс е по-голямото от числата, това го обсъждахме в предходното видео, за което е изпълнено равенството. Модул от хикс върху 2 да е равно на 3. Ще си сложа кръченце 1 и ще си ги умножа като пропорцийка. Минус модул от хикс е равно на 2 по 3, 6. И сега единия ми хикс, който изпълнява това е минус 6, защото модул от минус 6 е 6, а другия ми хикс, който го изпълнява е 6. И сега нас ни казва, че хикс е по-голямото. Ето, по-голямото от числата, затова знам, че хикс 2 равно на 6 е това, което аз търся. И искат сега да заместим в този израз. Модул от минус 4 минус модул от минус 2 по модул от минус и вече нашето число 6 си го замествам. Модул от минус 4 е 4. Този минус си стои. Модул от минус 2 е 2. По модул от минус 6 е 6. И сега имаме 4 минус 6 по 2, 12. 4 няма знак, значи знака му е плюс. Два различни знака. Изваждам числата и взимам знака на по-голямото. И получаваме минус 8. Минус 8 е нашия отговор. Записваме си го и четем 8 задача. В един клас имало хикс момчета и Y момичета. Децата купили топка, като момичетата дали по 2 лева, т.е. момичетата Y са дали по 2 лева, 2 пъти по Y по 2, а момчетата по 3 лева, 3 по хикс. Защото това цялото, сборът на това, което са дали момичетата и сборът на това, което са дали момчетата е топката, а след покупката им останали 5 лева за бомбони. Щом са им останали, значи не им трябват в покупката за топката и ги изваждам. Казват ни, напишете израза за цената А на топката. Ето го. Записвам си А равно на 3 пъти хикс плюс 2 пъти Y минус 5 за отговор.